Огромен астероид се насочва към Земята. Сблъсъкът ще е толкова мащабен, че ще погуби всичко живо. Вярвате или не, това вече се е случвало на няколко пъти. Как бихте реагирали на тази гледка и възможно ли е наистина да станем свидетели на нещо подобно? Останете до края, за да видите колко голям всъщност е най-големият астероид, паднал някога на планетата, и какви са последствията от сблъсъка. Да започваме! Номер 10. Чиксулуп. Връщаме се 66 милиона години назад, във времето на динозаврите, когато ослепителна точка в небето се оказва огромен астероид. Той удря Земята със скорост по-висока от тази на куршум и унищожава над 70% от всичко живо на нея. Небесното тяло било близо 12 км в диаметър и причинило буквално планетарен катаклизъм. Мястото на сблъсъка бил днешния полуостров Юкатан в Мексико, където оставя и 180 км кратер. Днес, разбира се, очертанията не са доловими. След като се е разбил обаче, Земята е изглеждала по ето този начин. Катастрофата била огромна. Мегацунамита помели всичко в огромен радиус, а парчета скална маса били изстреляни към небето, преминавайки границата на атмосферата. Смята се, че след като са започнали да падат обратно към Земята, скоростта им била толкова висока, че се самовъзпламенили и причинили масови пожари. Цялата Земя била обгърната в дебел слой прах, довел до мащабна промяна в климата и масово измиране на животни. Земята била негодна за живот в продължение на хиляди години. Ето го и астероидът, сравнен с голям град. Номер 9. Съдбъри. Преди около 1,8 милиарда години, огромен астероид с размерите на Еверест приключва пътуването си близо до днешен Онтарио в Канада. Все още се спори дали е астероид или пък някаква ледена комета, но небесното тяло е било поне 10 км в диаметър. След сблъсъка се образувал 200 км кратер, под който били намерени огромни залежи на никел. Знаете, че този метал е жизнено необходим в електронната индустрия днес. Това е една от причините минната дейност в страната да е толкова добре развита и да са изключително богати на минерали и метали. Поради ерозията на земните пластове обаче, днес от кратерът не е останало почти нищо. Ето с този линк, ozon.bg/clash, подкрепете мен и канала ми. Просто го въведете в браузъра си преди всяка покупка оттам и това е. Наистина ви благодаря, а иначе промокода за Ardes е The Clashers. Номер 8. Барингер. Стигаме и до едно по-скорошно събитие в планетарната ни история, което може да ни накара да се притесним. Мащабът на кратера може да се оцени дори и вътре в него, а ударът причинил го е бил наистина силен. Сблъсъкът се е случил преди около 50 000 години, което реално не е чак толкова много, като метеоритът е бил с диаметър от 50 метра, но е тежал цели 300 000 тона. Според учените от Лунния и Планетарен институт, малко преди удара, той се е движил със скорост от 42 000 км в час. Ето и симулация как се е получил, а експлозията довела до изхвърлянето на 175 милиона тона скална маса. За първи път за произхода на кратера успява да разбере геолога Даниел Барингер, на когото е кръстен. Допреди това се е смятало, че е бил просто калдера на вулкан. Днес диаметърът на кратера е около 1,2 км, което не е малко, а дълбочината му е цели 170 метра. Между другото, както виждате, той е един от най-запазените и днес е туристическа атракция. Номер 7. Случаят Челябинск. В ранните часове на 15 февруари 2013 година, гражданите на руския град Челябинск са разтърсени от мощен взрив в небето. Астероидът е бил с диаметър от едва 20 метра, но въпреки това е озарил нощното небе като второ слънце. Той се е взривил или по-скоро разпаднал в атмосферата и реално ударната вълна е причината за щетите.
Ранените са близо 1500, а пострадалите сгради са над 7000 в 6 различни града. Астероидът от Челябинск е обикалял около Слънцето, но друг негов колега прихваща орбитата му и го запраща към Земята. За щастие сблъсък няма. Добре, че се е разпаднал, иначе щетите щяха да са много по-големи. Гледката в тези ранни часове със сигурност е изплашила много руснаци, които са били на път за работа. Кадрите са наистина впечатляващи и дават възможност на учените да разберат повече за такъв тип събития. Астероидът, както виждате, остава ясна диря в небето. Ето го и сравнен с град. Не е по-голям от малка къща. Номер 6. Лонар. Кадри, направени от космоса на перфектно оформен кратер в Индия, будят съмнения и учени започват изследване. За първи път езерото, разположено в него, е било открито през 1823 и то напълно случайно от британски офицер, който наблюдавал някакви странни магнитни аномалии. Кратерът Лонар е с диаметър от около 2 км и дълбочина от 150 метра. Това ни кара да се запитаме, какво го е причинило? Тялото, ударило Земята, е било поне 50 метра и се е движило с около 90 000 км в час. Според учените, този сблъсък с метеорит се е случил преди около 52 000 години, но друго буди интерес. Кратерът Лонар е едно от малкото места на Земята с базалтово стъкло, създадено от топлината при удара. Водите на езерото също са хем сладки, хем и солени, като разделението е на пластове. Преди няколко години водите му станаха розови заради вид водорасли, които са се размножили. Така, в средата сме. Давайте по един палец нагоре в подкрепа и да продължаваме с още по-сериозните метеоритни сблъсъци. Номер 5. Вълчият залив. Преди близо 300 000 години, 15-метров метеорит се насочва право към западната част на Австралия. Кратерът, който се е образувал след сблъсъка, е бил с диаметър от 875 метра и е един от по-големите в света, с дълбочина от около 60 метра. Небесното тяло било с маса от 50 000 тона и според учените се е движило със скорост от 17 км в секунда. За мястото обаче започва да се разчува едва през 1947 година, когато било забелязано от военен екип, който кръжал над региона. Според историците, мястото е било истински рай за древните аборигени, а днес то е превърнато в национален парк, който ежегодно е посещаван от хиляди туристи. Кратерът е изключително добре съхранен и са открити множество фрагменти от метеорита, които са помогнали на учените да разберат повече за състава и произхода на железните метеорити. Ето и симулация на кратерът, поставен в градски условия. Номер 4. Тнорала. Виждате ли тази малка кръгла планинска верига? Тя всъщност е с диаметър от около 5 км и е следа от мащабен сблъсък от миналото. И това, между другото, е само вътрешния пръстен. Вижте външния. Ето и как изглежда отстрани. Според НАСА, това е най-изучаваният кратер в Австралия. Преди около 142 милиона години, масивно космическо тяло с диаметър от 1 км се врязва в земната кора със скорост от близо 100 000 км в час. Смята се, че дори е предизвикал локална катастрофа и измиране. Днес, разбира се, е силно ерозирал, но все пак се посещава от туристи. Номер 3. Рийс. Германското градче Нордлинген е може би единственото в света, разположено точно в центъра на огромен кратер. Според учени от НАСА, Рийс е бил образуван след падането на метеорит с диаметър от 1 км. Преди 14 милиона години, мощният сблъсък е създал цялата депресия с диаметър от 25 км, известна като Рийс, а мястото на първият контакт е станал дом на цял град. В миналото се е смятало, че кратерът е бил формиран от изригването на огромен вулкан, но през 1960 година геолозите опровергават това твърдение.
Според Европейската космическа агенция, метеоритът се е движил със скорост от 70 000 км в час при разбиването си и е освободил енергия 1 800 пъти по-голяма от атомната бомба над Хирошима. Любопитен факт е, че при удара с графитената почва са се създали около 72 000 тона диаманти, естествено микроскопични, но някои от тях са достигали до 2 мм. Градчето днес е обиколено от защитна стена, описваща почти перфектен кръг. Номер 2. Събитието в Тунгуска. Стигаме до най-мистериозният момент в класацията, за който не е доказано, че е на 100% метеорит. За тази класация ще се абстрахираме от така по-алтернативните теории за енергиен лъч на Никола Тесла или пък за разбил се извънземен кораб и ще приемем, че наистина метеорит е ударил този район там. Един век преди случаят в Челябинск или през 1908 година, отново в Русия се случва една от най-големите експлозии в човешката история. Между 30 и 40 метрово тяло навлиза в атмосферата и се взривява на 20 км височина над Централен Сибир. Експлозията била 1000 пъти по-мощна от атомната бомба, пусната над Хирошима, и обхванала площ от 830 квадратни км, като изкоренила над 80 милиона дървета. Звукът от взрива бил чут на разстояние от 800 км, а ударната вълна е била регистрирана в обсерватории и с всяка една точка на света. Никой обаче не разбрал какво се е случило, защото мястото е супер отдалечено. Руснаците забелязали хилядите паднали дървета след години. Първият учен, който изследва мястото, е Леонид Кулик през 1927 или цели 20 години по-късно. Кадрите, които наблюдавате, са реални и следите от опустошението още личат. Колкото обаче да търсили и следи от метеорит, такива нямало. Именно за това се раждат и по-алтернативните хипотези за събитието. Днес може да видите останките от този сблъсък на Google Earth и лишената от гора местност. Ако искате постоянно да научавате такива интересни работи, то абонирайте се за канала или пък си вземете някои от книгите ми. В ето тази, 50 невероятни загадки, има някои доста интересни неща. Налични са по книжарниците, но може да си ги закупите и онлайн. Линкчета към тях оставям долу в описанието. Благодаря ви! Номер 1. Вредефорд. Преди около 2 милиарда години, Земята е преживяла катастрофален удар, унищожил голяма част от живота. Метеорит с диаметър близо 15 км се насочва право към територията на днешна Южна Африка и я удря с унищожителна сила. Все пак е бил цели 100 милиарда тона. При удара се освобождава енергия, надхвърляща всички атомни бомби, създавани някога от човечеството. Той направо разтопява земната кора, създавайки уникални геоложки форми. В резултат на сблъсъка се е образувал 300 км кратер, който днес, разбира се, е силно ерозирал, но все още е различим дори от космоса. Той е на пръстени и е най-големият потвърден кратер на планетата. Днес от Земята обаче си личат само хълмове. Астероидът, предизвикал този грандиозен катаклизъм, е бил съставен предимно от никел и желязо. И само да вметна, че всяко едно небесно тяло, по-голямо от 1 км, което удари Земята, би могло да има катастрофални последици за живота на нея. Ето на вашите екрани как изглежда астероида от Вредефорд, сравнен с голям град. Я ми напишете набързо един коментар. Кой от всички кратери до момента ви беше най-така впечатляващ? Хаштаг бонус. Структурата Денили Куин. През 2021 година в интернет пространството се появи статия на няколко австралийски учени, според които под югоизточната част на Австралия се крие най-големият кратер на планетата. Много по-голям от този във Вредефорд. Изследванията сочат, че структурата Денили Куин, както я наричат, има диаметър от 520 км. И само можем да гадаем, ако действително е бил образуван от сблъсък с метеорит, какви са били последствията за планетата ни. Според Андрю Гликсън, геолог в Австралийския университет,
сблъсъкът е бил два пъти по-мощен от този в Чиксулуп и е причинил масовото измиране на всичко живо. Няма потвърждение обаче дали наистина съществува подобна структура и метеорит, който е отговорен за образуването й. Палец нагоре, ако видеото ви е харесало, абонирайте се за канала от кръгчето с моята снимка, ето тук горе, а ако случайно ви се гледат още интересни видеа, цъкайте някъде ето тук. Благодаря ви, че бяхте с мен, чао и до нови срещи!